Добре дошли във Велико Търново. Град Велико Търново е една от най-посещаваните туристически дестинации в трансграничния регион Румъния-България. Тук ще откриете удобни места за настаняване, вкусна храна, уютни кафенета, щедро гостоприемство и незабравими гледки. Царевец и Трапезица са сакрално място на българските царе. Етнографският комплекс Самоводската чаршия ще ви потопи в атмосферата на българското възраждане. Ще се запознаете с традиционните български занаяти, ще се докоснете до ръчно изработени сувенири и произведения на изкуството. Тук може да посетите православни църкви, средища на духовния живот от времето на Второто българско царство. Местните музеи, библиотеки и архитектурни паметници ще ви разкажат българската история от средновековието до днес. Елате и открийте град Велико Търново. Импакт тур. Просто приключение.